Добре дошли отново в нашия канал. Днес ще ви представим лесно достъпния дрон 998 Pro. Комплекта съдържа дрон, който е снабден с две камери, дистанционно управление, захранващо се с 3 батерии 2 пъти А размер, 4 предпазител за перките, един USB кабел за зареждане, 2 броя резервни перки и отверка. Също така има и книжка за свързване с телефона. Нека сега му направим един полеви тест. Изкарваме дрона от кутията и слагаме страничните предпазители. След като сме готови, включваме дрона и дистанционното управление. Влизаме в Google Play и ние вече сме инсталирали нашата програма на нашия телефон. Програмата е RVVP. Отваряте я. Влизате в настройките на вашия Wi-Fi. Дрона излъчва Wi-Fi мрежа. Свързвате се с него и се връщате отново в приложението, след което давате старт. За да започне дрона да лети, бутате левия контролер 2 пъти нагоре. За да направи 360 градусово завъртане, използвате десния контролер и копчето отпред. Може да закупите този дрон само за скромните 60 лева от нашия уебсайт mstore.bg.